Хора, нещо ще правим. Трикове на халките. Се чуете защо всеки ден съм вкъщи. Защото бях болен. В принцип мама и тати решиха цяла седмица да съм вкъщи. И папа аз нямам с нейния телефон, защото моя вече не работи. И така се вижда. Това беше прекалено крипи нещо. Добре, сега ще ви покажа едно най-крипи нещо от моя живот, когато съм правила на халките нещо. Последната дума я махни. Вижте. Виждате ли? Ще се пускам с една ръка. Ако се чуете защо камерата обръща с тази. И не разбрахте ли, брат, долу след руничък? Не разбрахте ли, че камерата обръща? То тук. Like and subscribe. Goodbye everyone. Goodbye everyone. Like and subscribe. You're the best. Like and subscribe. Goodbye guys.